се върна последно за ситуацията на наказателното поле на ЦСКА. След този удар на Сержиньо, който е изненада вратаря Стоян Колев. И в 24-та минута Сержиньо открива резултата 1-0 за ЦСКА. Сержиньо открива резултата в първия си мач като титуляр при Мюдря Кешич. Оправдава доверието явно с много активната си игра португалец от началото на този двобой и открива резултат. Топката стига до нея, който веднага отправи удари. Това е гол! Какво начало на матча и какъв гол! Ней открива резултата още в първата минута на срещата. Какво изпълнение на нападателя на ЦСКА? Виртуозно изпълнение, страхотен удар от около 35 метра. Твари абсолютно неподготвен Георги Адис, който нямаше какво да направи, освен да изгледа топката, да проследи нейния път по пъти към мрежата. Няма нарушение според рефера, а Гъргоров е преследван от Даниел Боримиров. Продължава атаката на ЦСКА чрез Стойко Сакалиев, който изненадва Димитър Иванков с диагонален удар. И в 10-та минута от началото на матча ЦСКА има предимство. 1-0 за домакина на този матч. Сега, между другото, виждам, че Даниел Боримиров получава и жълт картон за нарушението, което извърши срещу Емил Гъргоров. Уважаеми зрители, головата фиеста в червено за стадион Българска армия продължава. Тодор Янчев открадна тази топка в средата на терена, напредна и с плътен удар от около 25 метра. Не даде никакви шансове на Чавдаров. 4-0 за ЦСКА. Поредната многоходка. Края на матча зрителите станаха свидетели на красиви голове и рядко виждани изпълнения по българските терени. Сакалиев и Янев с красиви голове само за 2 минути премахнаха каквато и да било интрига в матча, особено след като Софронин и пое към съблекалнето. В хронологията на събитията арбитърът Йонов не отсъди дуспа за ЦСКА за нарушение срещу Сакалиев в 65-та минута, като странно защо... Евгений Хмарук, да видим какво ще произлезе от тази акция на червените. Шут на Хидоет! Невероятен гол! Мурат Хидоет! Гол-близнак на този от преди 2 дни! От движение, от въздуха, Мурат Хидоет доказва защо е тук в Борисовата градина. Евгений Йорданов към Тиаго Силва, той е в центъра на терена. Пас към Хидоет. Ще последва ли шут? Да. И гол! Какъв куриозен гол! По-скоро на сметката на Игор Голубович. Истинско чудо става с тези далечни шутове на Мурат Хидоет. Както се казва, просто няма празно. Силен сезон за Тодор Янчев. Маркиньо се опитва шут. И това е рядко срещано попадение в българския. Получавайки топката от Тодор Янчев, виждате от къде реши да пролиже вратата с този прехвърлящ удар и така 5-0 за ЦСКА. Всичко е ясно в този матч, ще остава да разберем. Футболисти на ЦСКА. Христо Янев ще изпълни удар на Янев и гол! 1-0 за ЦСКА от любимата ситуация на Христо Янев. 26-та минута ЦСКА повежда след гол от преаксловен удар на Христо Янев. Устроява стената пред себе си. За топката е Караченаков, отбеляза редица хубави голове за ЦСКА този футболист. Да видим какво ще направи сега.
Засилва се Караченаков. Удар на цената и това е гол. Поредното красиво попадение на Караченаков, който се намира в блестяща форма. ЦСКА побежда на Светкавица с 1 на 0 след 9 минути игра. Добре завъртя топката Караченаков и я изпрати във вратата на Тодор Тодоров. Разочарован е Алеша Андонов. Много лошо начало за негови отбор. ЦСКА Светкавица 1 на 0. Засилва се Галчев. Удар и това е 2 на 0. До голяма степен футболистите на Стойчо Младенов предрешават изхода на матча. Още през първото полувреме. След две статични положения паднаха двете попадения. Борис Галчев със страхотно изпълнение вкарва за втори път топката в мрежата на Тодор Тодоров. А явно, че статичните положения стават едно от основните оръжия на този отбор, воден от Стойчо Младенов. Още веднъж изпълнението на Галчев и отново не особено добра намеса на Тодор Тодоров. Явно при тези положения не е силата на вратаря на Светкавица. В двата случая докосна топката и при двата случая...